Така, здравейте, приятели, аз съм Кванти, аз съм Людмил и днес отново ще разтъкваме Scarface, The World is Yours. Тук трябваше да се приближим до някакъв Пабло, който знава къде е жената на Тони Монтана, Елвира. И сега видим кой ще става тук. Кой ще става тук? Тус, зад мен охраната ми е толкова дебел. Айде, момче, спринтирай. Няма да чакам тук 5 години. Хаштаг дебелак зад мене. Freedom Town. Redux. Yo, Pablo, desde Montana. Oye, escucho medio. Sheffield's waiting for us close by. He's not comfortable being seen in public with you right now. He believes you're too hot. Sheffield's a pussy. That's why he's a lawyer. What do you know about Elvi? Bueno, Mr. Sheffield wouldn't tell me. That's personal information between him and you. Just to help. Where are we going? Well, I thought it might be appropriate to meet up at the old Freedom Town. You know, when you got your start in America. Freedom Town? That place was a fucking prison, man. There's nothing free about that one. I worked my way out of that. That ghost town now. Good for private meetings. О, това е капан. Адвоката на Тони се опитва да се отърве от него. И това е точно на място, където започва самия филм в Freedom Town. Кума е свободното, откъд беше някакъв пандис. Айде, а тук те прибива. Айде, опа. I'll skin you alive. Опа, те са двама с мачет. Айде. А те са откосно направени, бе. Обикновено това GTA 6. А, ела тук. Ох. Анима, ох. Малето скак на събой. Абе, с тия си малдрял, бе. Дебел. Сега тук как ги издебна всичките. Те са с пистолети. Охо. Фак стрелят, ме. Я че да се пробвам да го убия това. А, дай. О, фак тъп. Кога каза и I'm sorry, man, I'm sorry, Gina. О, са пак ли да? А не, съм му скипна. Айде, скип, скип, скип. Скип и скип и скип. Са тук какво пра? А, пробвам то с калашника. Знам, че това ще е 100% от... Стъпо решение от моя страна. Оф, пак ли се издъни, бе? Добре, пробвам за последен път. Айде, добре, пред последен път. Тей, също ще се опитам малко по-стратегически да действам. Ще го бия то първия. Ще се опитам да взема някой мачетето и да убия някой с пистолет. Ела така. Чай да се скрия от тия с оръжията. Аре бе! A piece in your face, how'd you like that, bitch? Охо! Кой те учил да се биеш, бе? Нямам никой. Опа! Чакайте да взема чето... А! Успях. Опа, опа, опа. Взеха ни значително доста кръв. Чакайте да взема този пистолет. Ще успея ли? А, да, успях да го взема. Аха, един долу, един долу. Аре, дебел. Че те се скрият тука. Искам си напълна топките. Да рейджни. Ела тука. А там има хият. Ой, яко. Трас, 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 трас. О, о, get explode, bitch. Чакайте за ми кръснечи. Охо, виждам калашник. Айде. Сега вече и пръснах. Охо, тази кола май ще свърля, да тя не е толкова. Мислех, че бяха 4 човека вътре. Let's get fucked up now. Още един. Аре бе, появи смисъл. А, цели го.
О, отгоре, найс. Опа, без да иска скип на късента. Павло is trying to escape by the boat, get to the dock. Охо, тук има доста. Охо, FPS down, FPS down. Те са къде трябва... А, тук е на червения маркер. Ото той е нашата лодка. А сега го представяме. О, това има факъли картешници на него. Ела тук, Пабло. Измамник такъв. Малеко, това е неговата лодка, бе. Мирай бе, човек. Миргай. Още на няколко хита ми е сам. Павло has been killed. Еми това е тази мисия. Мислям про още няколко. Тей. Сейф. Между другото са на трети левел. Downtown unlocked. А сега вече трябва да взимаме магазините от Downtown. Както направихме от Little Havana. И после остават South и North Beach. Плажовете трябва да ги вземем. Оф, тук не се получи това, дето исках. Стил GTA да фръкнем. А, то още е с мене. Мислех, че само за мисията. То сега ще ме следва, ще ме копира. Колко хубаво е морето. Downtown Contest of Turf. Еми то е нормално като сме взели с ним. You get the power. And then you get the power. Then you get the woman. Окей. Са къде бе? Да, да. Точно се запита. What the fuck am I doing here? А, тук има някакъв ганг, който не е свободен в момента. In America, I can make something of myself. I can be somebody. Тей, виждам кола. I own this town, bitches. Look at this world by the balls. Ай, взимам колата, момче. А, там има някакъв дилър, дай си продам другата. 89 грам кокаин. Колко ще излезе? А, 8900 долара. You're killing me. Еми, повече пари има, когото направи. Повече пари за мен. Не съм малчен, ма си дайте парите, ако може. Опа! Дайх някакъв пич. Е, това е магазин, който трябва да вземем. Но първо искам да... А! Начо Mercenaries! Аравата ми тука! Mercenaries! Факин кокороч! Мрия! Женчо! И ти! Ти си лесен! Охо! Тие с помпите най-ма притесняват, като съм близко. И аз презареждам. Аре! Рейч! Рейч пускай! Давай! Still standing, baby. Ой, бе, тия Mercenaries не трябва ли са най-мощните, в принцип, от ганговете. Освен тия Soldiers или така нататък. Хен, аз имам много малко амуниция на калашника. Аре, don't let any gangster escape. Gangsters escape. Аре, един... Всякъде други. What the fuck? Той е гличнал зад стената. Must see leaked footage. А, охо, 500 бона от този ганг. What the fuck? А, отивам се прибера парите, първо не ми пука. Това са 500 бона. 22 ганга остават в Downtown. Тука бая пари ще си взема.
Ай сега ги примем. От фа. Тук има някакви състезания. А тук е още едно хиксче. Още една допълнителна мисия. Добър вечер, искам да ви дам 500 000. Базикам се тези за мен. А бе, той вече са повишил... Лихвата се повишила. От 2% на 3. Ще ги съда. Прибират ми 10 000 долара тези тапаци. А, тъй да ми изчистят парите. Пране на пари. Ще тъпера с тебе. Я видим тука плаж, дали няма някой ганката и да ни стесни. Тъпа съпа за по-късно, бе. Аз ти бе едва улучвам ганго, едете се на линия. Това е много тъп. Хаштаг, не ми харесва. Ара видим този магазин какво мога да им предложи, каква мисия. Добър вечер! O'Grady's Liquor Store! То спича разтревожа нещо, май. Добър вечер! Fuck em all! I bury all the scot, короче. I'm gonna buy this place from you. I got the cash right here. Just show me what to sign my name. I'd love to, man, but I'm between a rock and a hard place full of assholes who want to destroy the business. Bunch of goons been trying to muscle in on my profits and I've been tipped off that they're coming to shoot the place up any second. А, някои идват да го убиват. Да му щупат нещата. Protect the store. Окей. Okay. Come to me, baby. Stop them from destroying the stock. Окей. Okay. По-скоро не трябва ли да е мерчендайз? Окей. Okay. Аре, ще ги сбия всичките. Охо, то с... А, Stomp your skull. О, още е видето, бе. Тупа са коса очудих. Тото е нормално, ти идват по 5-6 вълни от врагове. Рейдж! Опа! Направо ви посрещнах всички тук. Eat shit! Каквото искаш яш. Не чупи магазина, но че... 25 of the stock destroyed. А, трябва да се пазва. More on the way. А, да идвайте, по-забавно ще. Три коли идвате и не мога да правите нищо от този магазин. Оле, който ви плаща за охрана... Си харчи пари... А, Living Mission Objective. Е, що? А, аз стоя вътре. Ме избият. Охо, трябва преследва Reloading. They're closing in. Аре, бе, ла така. И тя откъде, дебел. Опа. Зареждам. Аре бе, още колко вълни ще идват. Стана ми скучно. Ма не пращайте някакви по... О, 50% от магазина. А. Явно се справихме. Така. Къде му? А. А, тук трябва да дойдем. Those cockroaches won't be coming back. You want to work for me now? Oh hell yeah, man. This place is yours if you want it, and I'll definitely keep working for you. You're the fucking man, Tony. Точно така. Believe in Tony. Той... О, Тос ни даде 100 000 за мисията. Ще ми стигна парите, му купа магазина. 120 000 ми купон. Даже не се замислиха направо на цената. И репутацията ми се вдига като купувам още. Продавам си копите. Кой звъни е? А той Гаспар Гомес, он е тапак. That sounds so heavy.
Сега да видим къде ще ходим. Mopido in the Jeep, Mopido in the Jeep. Fiddle Records, тук е. Имаш тук едно хикче, което мисля, че е по-близко. Мога да мина тази мисия. Айде, добър вечер. А, Nacho Soldiers. А, те ще ги избия първо. Аре, мога мес от ми. Ама газ, убих някакъв дилър и ми дигна с 2000 ганг. Ай, ела тука, женчо. Мале, ох, то сме цепна с помпата, усетихте. Аз ви казах, че те са най-долни. О, нема би, бе. Пускай си върти Тони Калашника. Той се научи танцува с него. Колко ли пари ще ми дадат тука? Айде, очи съм на плюнки кръв. Get out of my joint. Не е ли ако искам? Рейч, бързо рейч. Айде бе, лата ми. О, не мога да ги застрелям през мрежата. Това е супер реалното. Защото понеже калашника е слабо оръжие, той не мога стреля през такива леки основи. 5000 бокс. А тук има кока. 156 грама. 21 ганга остават в Даунтаун. Ще взема всеки парички. Мисля, че е по-добре да си замена това мешете с нещо друго. Никой си мчили шотгън. А те са се шотгъни. Ба ще взема един и аз. А няма поставка никакъв шит, бе. Shoot that piece of shit. Hey, you got a nice place here. Kind of like a sewer, you know? Maybe you want to sell it, come work for me? Have you making some real money instead of this nickel and dime shit? I could use a vacation. But not until I get some shit sorted out first. My bastard ex-boyfriend left me knocked up. And the whole time he was out fucking my waitresses. Then that shoppy clean out my safe and blow all the money at some off-track betting place. So is that something you can help me with? If you do that, I'll be happy to do anything for you. I'll help you out with anything, anything. Ah, te jasno. Yeah, Tony, you gotta fix this mess, man. Bring your tools, man. I need you to clean some shit up. Get to the vantage point before he leaves. Follow the manager's directions. Ама аз съм сега в момента играят ролята на убиеца на Тони Монтана, разбирате. О, аз съм момиче в момента. Оле, момиче! Мале, сега ще направя едно селфи. Хаштаг колата, хаштаг отивам на убия някакъв си по поръчка. Хаштаг, чувствам се развълнувана. Моля, ето и верно, момиче. А тъй псуе. Кат Тони те е учил. Айде. Хоп, хоп, хоп. Мисля, че този епизод ще се плодне на 60 FPS, да се надяваме. Въпреки, че съм го записал на толкова. Без да исках. Всъщност, по принцип, трябва на 30 фрема си ги правя, ама... Сега пробваме дали стане... Дали ще има някаква разлика на 60 фрема. Специално с тази игра. Call of Duty имаше разлика, но... Тук там е някои епизоди, не можах. И... Сега кой трябва да убием? Вишлиме, хабах и злоем. Аз не можах да прочета. QNZ-то Zoom. Кюто нещо ми бачки. Опа! Грешен човек явно. Айде, филнах ми сед. Оф, супер много яко филнах.
Oh. That sniper. Ох, де да беше Тони с реджа малко да ги забава и... Де да знам, да правя някакви нови носкопове. Това ще е супер фейла. Ох, о, да, тейминг. Извинявам се за провалянето на мисията. Не, не бягай. А то се е измъкна. Нещо разбрах само... Purple Jacket, това трябва да е лаво Jacket, ма имаше нещо друго, което описаше таргета. Не можах да го прочета. Айде. Ела тука. Айде сега пистолет. Що не случат оръжията, what the fuck? Ооо, that quick scope. Аре, да стреля! А. What the fuck, кому стана това оръжие? Аз не съм дебел тука. Тън, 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 на майде. То не става тъй. То с май се измъкни, имам чувство. Нехе... He got away. Що за разлика? Оф, са тука ли чаквам пуска, бе? UG Shotgun Bar. Ще го пробвам това още два пъти. Това е. О, сега трябва да карам до там. Колко забавно. Защо трябва мацка да е хитман, да знам. Трябва ли някакъв мега биг брутфорс? Въпреки че момичето е някакъв нояк дистракшн, да мисля за някаква нормална и тя просто ти забия някакъв нож на гърба. По-стара скатала. Тоест то не знае как да ги избира. А по енфорсъра му е някакъв. Колкото него висок, мисля, че беше. Шофьора с калашник, то това много реално. Защото всеки шофьор на лимузина има автомат калашников. О, шит! Опа, извиняй. Между другото, когато играете от ролята на някой работник на Тони, вие може да убивате цивилни. Но всеки път, когато се опитвате с Тони Монтана да стреляте, някой цивилен казва I don't need this shit in my life, такива работи. Демек, с тия мога да бъдете цивилни, а пък с Тони не. Защото той е масовист. Снайп Декс Бойфен, изли... А, да ист... Пак не може да прочета какво беше, о, фак. Син лилаво яке, какво беше? Blue. Attack! Go down! Аре, дебел. Я само да видя контролите как се зумваше. То не пише май. Та са доса вече. Но тук не е много добро. Място не е с много добра видимост на тия деца по-наблизо. Охо, they're speeding up. Лош. Some of this.
траги снайпер джусам. Хаштаг Людмил про снайпера в Scarfaces. Контроли, които изобщо не пишат. Аре бе, как се зумваш, тъпаци. Don't you say a word to me. Оле, направо с фейспалм. Трябва да прочета последните думи, не тя. Да си видя таргета такъв е. Ара бе, вот тук е. Охо, то се разбързал. Айде бе. Айде, просто. Моята е снайпер, чусаме. Супер тъпто. Не. Man, you stink. I suggest you leave now. То сноубърка, аз не знам как. О, с скит се зум. Аха. Сега вече разбрах. Той вече друго. He got away. Последен път пробвам и това ще е от този епизод. Hey, you got a nice plan? Hello? Yeah, Tony. You gotta fix this mess, man. Bring your tools, man. I need you to clean some shit up. Айде. I'll show you who you're fucking. Там може да се фърля от колата, и аз не знам. Една минута, what the fuck? Сега ще стигам там. Оле-ле! Таратайката вече не става за нищо. Без да е таша, успея, споко бе, споко бе! Сега прочета долу какво пише. Wearing blue hat and purple jacket. Търсим някакъв с лилаво яке и синя шапка. И те сега не са, защото нямат шапка. И той идва от изтока, ма се пак гледам те, защото са червени точки на мапа. Да не на излъжат тук. Аз няма се очуда. А, Blue Jack, ама топа няма шапка.
Тоест няма нищо. Те с май ги проверих. Май. Охо, нека в пица прижава това да не е с шапки. Зуни, братле. О, момиче. А, не мисля, това няма шапка. Търсим пичове с синя шапка. То замах ще го застреля. Тост няма. А, е го тост. Знаех си. Е, най-накрая успях. So where'd you from anyway? Nene, talk, talk. My parents come here from China. I bet you have a lot in common with them. Bad accent, love. And a certain fondness for international traveling in small, unmarked boats. Не знам за кой им говорим, ме интересува в момента. Kill that kind of cockroach for fun. Maybe from now on you consider switching teams. Wouldn't be the first time. So, you ready to invest in this place or what? Ще инвестирам. Айде, дай парите. А, тази па няма да даде пари. Така, купувам го и това място. 80 хиляди. О, то по-малко, държа от оня бар. Айде, още малко и дигам левел. Продам си другата. Мисля, че това да е от този епизод. Надявам се ви е харесал. Опа, исках да не си поръчам колата, ама го направих. Надявам се ви е харесал епизода. Това беше за сега от мене. И чао!